готово. Разбрах, пак 10 минути минаха. Построих тези и пак пуснах нов видеоклип. Вече трябва да видя нещо друго, аз не мога да състоя нещо. Безплатна версия, само 10 минути. Но много ме ядосва. Най-скоро време ще ми писни. Ще си стегля друго. Фрапс, например. Аз си стеглих в рабство и не мога фана цаката на че нещо. О, разбира, где се опуска. Какво? Ало, где слънцето е? Оф, боже. Диво, турих. О, боже. Така. Да. Само да ви кажа. Един епизод ще правя по 3 части. Така, не знам, така съм си намислил. Защото 10 минути, 10 минути. Право по-чово ме побърква. Ето. Още не съм почнал да правя видеоклипови. Програмата ме ядосва. Ако ли се ядосва на глупости? Въобще да не се занимавам. Взима... И още малко, не знам кога, и вече ще почвам да ходя в пещери. Намеря някакви работи хубави. Е, аз тук намерих желязо. Колко желязо имало, не мога го стигна. Ще го стигна, ама трябва купчета. Пръст. Нещо друго да се кача догоре. Ого, че аз и каменна кирка не съм си направил. И дървена нямам даже. И да отида да се направя каменна кирка, там не е на лопата, ще се направя. Да съм малко по-бърз. А пък да знаете, че си Minecraft single player, с който сам си играя. Но пък другите епизоди ще са с играчи. Няма да съм сам. О, боже, боже, боже. Така. Каменна кирка. Една кирка и една лопата. Тито. Да си взема леглото. За сега ще спи на леглото, но после ще трябва да се бия срещу чудовища, защото може да ми потребят и примерно от стои сивото забравило, как се казваше, не ми се смейте. От сивото на крипъра и ти пясък може да се направи динамит. А пък с кокалите на скелета може да се направи костен прах. Или... понякога като бия скелет,
Медоволок. Амарат. Ненаусилен. Слабси. И стреле. Покпаякам дала пажни. Сейчас пажни волна и така. Да, мы продолжаем, ну, досарим сталом. И така супата е по-добре. Те е по-бързо. Да знаете, понякога, като свършват епизодите. Ти имам предвид, че може да говоря нещо. Може да е нещо важно и ще свърши епизода. 10 минути ще се стекли, няма да можем, а ще си продължавам. Пак спускам програмата и пак си продължавам. Закусих обед камената киркаса. Лопатата ми още малко ще се замине. Ако беше дървена, ще вече да си заминала. Ага, замина си. Ого, ще ми стигне. Уха! Сейчас бая съм наполнил. Бая пръст съм взял. Имам предвид. Взима кол. Каквото намеря, кол, желязо, всичко ще взимам. И вече ще събирам кол с каменни кирки, защото ми с каменни кирки, като купая кол, ми дава XP. И да ми дава XP, събия срещу чудовища, да ми дава повече XP. Стана по-висок левел. Ого, айран. Колко малко. Не. Колко повечко. Само да не падна. Сме страх. Сколкото носа ви... Колко носа отдалечих от земята. Паднали съм до там. И както от леглото и в мини, ще ме спални някъде надалеко. И после не знам какво ще правя. То си има такова за спалване, ама аз го забравих. Има така команда. Че има едно такова. И като казах такова, има разбрас, нали? Така. Намерих си айрон. Взех си айрон. И там още едно айрон, макар. Не, сега се качвам пак 12. Супер. Аз съм да Ender Pro. Уп, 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 уп. Аз съм да Ender Pro. Да секси Pro. Оп.